вършим вълшебна ръка. Целта на упражнението е кучето да следва ръката, независимо къде се движи. И най-удобното на това упражнение е, че с него можем да позиционираме кучето където си поискаме. Като може да го накараме да седне или да седне, да го накараме да легне. Може да го накараме да дойде до нас. Може да го научим да дойде под нас. До нас. Може да го научим да хвърли краката ни. Така. Всичко това с вълшебна ръка. Може да упражняваме и въртели. И черпим. Значи, плътността или гръбничките, които използваме, трябва да са много близко до маслето, за да може да ги мирише, но без да ги яде. Когато решим да таваме, просто пускаме и то се ги взима. Много е удобно упражнението. Случайно на командите седни, както седни. Да, браво. Командата легни, легни. Значи по командата седни, имаме кучето право. Просто вдигаме нагоре и назад, кучето сяда. Но позволяваме да се изправя лапичките. А ние така, ние седни назад, нагоре, тръгне да става. Просто да стане. Същото е и при легни. Вълшебна ръка. Следва ръката. Седни надолу. Кученцето трябва да опре целите ръце, целите лапички да са на земята. Седни. Легни. Браво. И винаги след всяка команда трябва да не освобождаваща да знае кучето кога е освободено и кога е завършила командата. Ние играй!